Хей, Джими, Иричко, какво правите, мамо? А? Какво ми правите? Къпиш, Ричко? Браво, мама. Ричко! Пс, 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 пс. Рижи! Джими, ти като татко, мамо, го къпиш? Да? Бебито. И сега хам? Хей! Хей! Джими, не се хапете! Не се хапете! Малък Ричко, искаш да се закачаш? Рижи! Рижи! Какво мама? Какво мислите? А? Пси! Писи, писи, писи! Рижи! Рижче! Рижак! Какво мама? Ей! Оле, ти се закачаш! Закачаш се! Джим! Какво мама? Джими? Джими? Джимчо! Какво бе мама? Джимец! Какво мама? А? Ей! Маймун! Маймуне! Ей, Рижак! Рижаче! Рижаче! Рижи! Таби, кажи мама. Качи се, де, качи се. Качи се. Качи се, мама. Хайде, мама, качи се, Таби. Таби.